миналата година. Физически сблъсъци в пленарната зала, така започна днешният парламентарен ден. Междувременно преговорите за съставяне на правителство между първата и втората политически сили продължиха, а президентът коментира разговорите с думите, цитирам, не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение. На този фон Европейската комисия огласи, че започва наказателна процедура срещу България заради законодателството срещу прането на пари. Всичко по водещите ни теми, сега от репортерите на Евронюс, Софи Цветкова и Камелия Колева. Здравейте! Здравейте! Ками, първо към теб. Кое скара депутатите? Първо да вметна, че напрежението между Възраждане и Продължаваме промяната от няколко дни, така наблюдават се доста сериозни искри между двете формации, основно в пленарната зала. Всеки ден от Възраждане излизат с декларация, в която призовават Продължаваме промяната да върнат втория мандат на президента. И днес така започна пленарния ден. Всъщност около 2 минути след като Росен Желязков поздрави депутатите за Деня на детето, отново от Възраждане призоваха Продължаваме промяната да върнат мандата. След това Явор Божанков излезе и по средата на неговата декларация нещо ядоса Възраждане. Те станаха, насочиха се към него и оттам ситуацията ескалира. Да видим. 1 юни в пленарната зала започна с пожелания. Пожелавам да запазим доброто дете в себе си, което не прави пакости. Добрият тон обаче рязко отстъпи място след една декларация от Възраждане. След следващите избори ще стоите до тоалетната на парламента и ще ви заобикалят. От Продължаваме промяната отговориха. Те говориха за ваксини, излязоха вакцинирани, говориха срещу еврото, срещу НПО-тата. Говориха между другото и за меки китки, двамата с Цончо и господин Костадинов най-много господин ни съмняват в това отношение. Сега говорят за национални предатели. 10 минути прекъсване. Айде да не се бутаме. За какъв ред говорите? За какъв ред говорите, бе хора? Стигна се и до физически сблъсъци, а председателят на парламента обяви 30 минути почивка, за да се успокоят страстите. Те обаче се нажежиха в кулоарите. Тези хора, пак ли дойде? Те най-вече ритат отдолу в краката, защото не се вижда. Няколко души напълно си изпуснаха нервите, почнаха да ругаят национални предатели, ще пратим Белене. От Възраждане се заканиха. В момента, в който станат и излязат да говорят от трибуната, от тук насетне ние ще ги сваляме веднага. БСП се разграничиха от случилото се в залата. Плюха се буквално, физически. Чупиха си очила, късаха си ризи. Някои от епитетите ще ви ги спестим от добро възпитание. По същество се наричаха и всъщност застанаха едни срещу други, джендъри срещу фашисти. Росен Желязков обяви, че ще се прегледат записите от пленарната зала, а за нарушителите ще има санкции. А социалните мрежи ни напомниха, че денят на детето явно е критичен за възрастните в парламента. Колеги, малко се излагаме пред гостите, ако не друго. За Евронюс България, Камелия Колева. Това става на фона на преговорите за правителство, които продължават. Софии, на какъв етап са? Да, на фона на драматичните сцени, които видяхме от преди малко от парламента, и днес през целия ден продължиха разговорите за съставяне на кабинет между първите две политически сили. Още рано тази сутрин, преди да започне заседанието, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че преговорите вече са в своя финален етап. Така че очакваме и съвсем скоро да видим все пак кой ще участва в проекто кабинета на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. Това, което Борисов заяви, е, че няма да има министри от ГЕРБ на този етап, нито пък експертни лица. Така че предлагам на нашите зрители да видим.
Стопиха ли се ледовете между първите две политически формации в парламента и доближаваме ли се до редовното правителство? По думите на преговарящите, отговорът е да. Днес стана ясно, че в състава на кабинета няма да има министри от ГЕРБ. Преговорите продължават днес, има напредък. Докато няма всичко договорено, както казах, няма да обсъждам състав. Информацията, че МВР ще бъде на ГЕРБ, цитирам, не е вярна, няма такова нещо. Търсим човек, който да е експерт, специалист, не политическо лице, доказало се в работата си. Подкрепа на ДПС, както знаете, търсим по отношение на конституционната реформа. Мария Габриел и Денко водят преговори. Мисля, че са много близко до взимане на решение. Но все пак, докато всичко не договорят, нищо не е договорено. Партията на промяната искат сами да си носят отговорност с включително и политически лица. Ние с Да България отговаряме на техните искания. А БСП отговориха категорично. Не участват в разговори за този кабинет. Не сме получили покана за преговори и да ви кажа, многократно сме заявявали, че нямаме място в такава коалиция. Коалиция на омертата, на страха, на имунитетите. Коалиция, която цели да спаси Бойко Борисов от правосъдие. Междувременно продължава размяната на реплики между парламента и президентството. Радев каза в прав текст, че България не трябва да има редовно правителство. Възраждане със същия този глас в залата на Народното събрание. Това не е глас на военен, окупирал държавната власт. Не е глас на фашисти, които насаждат омраза в залата на Народното събрание. Този глас е глас на чужда държава. Това е гласът на Кремъл. Така звучи Путин на български език. Въпросът за разклатеното доверие и разклатената европейска перспектива на България след разпространените записи от Националния съвет на Продължаваме промяната ни отдалечават с огромни крачки от Европа. Това заяви президентът Румен Радев, който е на посещение в Молдова. Не очаквам целувката между Брюсов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение. А то не води до доверие и до устойчиви решения. Все още няма яснота кога ще бъде обявен съставът на кабинета Денков Габриел. За Евронюс България, Софи Цветков.